Може ли да се представите? Здравейте, аз се казвам Цветомир Цонев и съм един от организаторите на конкурса "Билките оживяват чрез децата". И в момента правим шапка, която ще бъде поставена в 11 видеа, които ще бъдат споделени в нашата Facebook страничка в помощ на вас. Аз казвам Дорохета Тракисткица, пратни ми е. Здравейте и от мен, аз съм Галена Върбева, автор на приказката "Баба Мравка и лечебните билки" и съм преподавател от град Шумен. Кои правила трябва да следват и къде могат да ги изтеглят детските градини? Най-важното нещо за правилата е, че те ще бъдат публикувани в нашата Facebook страничка "Билките оживяват чрез децата" и оттам всички детски градини ще могат да си ги изтеглят и да се запознаят с тях. Как ще бъде разделена приказката и по коя сцена ще трябва да рисуват децата? Приказката ще бъде разпределена на 10 основни сцени, плюс една допълнителна, тъй като трябва да илюстрираме и задната корица на нашата книжка. Къде участниците ще могат да получат текста и как ще бъдат разпределени сцените? Участниците, които искат да участват, ще видят тези сцени в нашата Facebook страничка. Ние ще направим прочит на приказката в отделни видеа. Как могат детските градини да бъдат полезни за този проект? Детските градини, най-важното нещо, което за този проект е да искат да участват в този проект и другото, което е много важно, те да харесат нашата Facebook страничка, да я споделят в тяхните страници, за да могат да приканят родителите на детската градина да харесат нашата страница и така да участват в самия конкурс, като харесват публикациите, които те са направили. Това е вторият прочит и да видим на кои области ще се падне той. Хайде, господини, томболата. Благодаря. Видин, Монтана, Враца област. Втори прочит. А сега да направим и прочит. Втора сцена. Лайка. Там, край тясната пътечка, има билкова аптечка. Насред горската полянка лайка мента са на сянка. И мащерка невен равнец, билки има цял венец. В цветни листи са се впили, имат те вълшебни сили. Гората свежа украсяват, снежен дъх ни завладяват. И под белите им шапчици ще плъзнат росни капчици. Утрото под птичи полет шепне вече идва пролет. Сред гората се посяла росна лайка жълто-бяла. И понеже бе на сянка, насред горската полянка, та слънчев утрото изгря, а тя като че бе в мъгла. Тихичко ветрец връхлита, лайка стана пак сърдита. Не е днеска тя щастлива, а стана смръщена, свъдлива. Вред ливади украсявам, от болно гърло си спасявам. Аз, най-важна в таз градина, чай да има до година. То знае мъдрия човек, где при мен да дири лек. Аз съм цяла витаминка, за гърло болки и настинка. А нямам днеска слънчев лъч, мръзна тук сред горска глъч. В таз различната полянка, един на слънце, друг на сянка.